Здравейте, аз съм Алекс. Здравейте, аз съм Мирела. Днес ще правим една тренировка по табата за цяло тяло и то в рамките на 15 минути. Започваме си с Jumping Jack плюс звезда. Показвам и правим заедно. Хайде, готови? 3, 2, 1, старт! И скок звезда. Разперни ръце и крака в страни. Единият вариант е без звездата, другия с звезда. А най-базовия е това нещо. Почивка 10 секунди, дишаме и още веднъж. Правим същото упражнение. Хайде! Колкото може по-бързо всеки прави. Готови? Старт! 2, 3, звезда! Дишаме. Хайде, заставаме от висок планк за планински катерач. Правиме това нещо бързо. Старт! По-базови вариант е бавно. Раз, два. Отсечени движения, коляно към гърди. Държим. Почивка. Дишам и още веднъж. Правим също нещо със своя темпо. Готови? Старт! Дишаме. Справяме се. Правим бърпи плюс боксови движения. Ето така. Готови? И раз, два, едно, две, три и пак бърпи. И едно, две, три. Супер. Отсечени движения. И дишаме. Дишаме. Още веднъж. Готови? Старт! Раз, два. По-базовия вариант е правиме крачка, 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 крачка. Упражнение си правим скейтър. Пак с отсечни движения и ръка обръкът. Хайде, старт! Супер! Дишаме. Последно. После имаме цяла минута почивка. Айде, Макс! Старт! Така. Хайде 20 секунди. Да си направиме план. Готови? Старт! Държим стегнати. В същото време нормализираме пулса преди втория сет. Почивка. Така. Следващия сет ще засегнем много долната част на тялото. Стартираме с клек и спънат крак.
ще работим с левия крак. Първото упражнение. Така. Подготвяме се. Айде. И старт. Раз. Добре, супер. Също нещо с десния крак правим. Айде, старт. Така. Продължаваме с пулсиращи напади, с смяна. При пулса и с скок сменяме. Айде, раз, два, три. Така, това е един вариант. Другия е този. По-базовия. Тук се усеща напрежение на бедрата. Супер. Дишаме още веднъж. Стискам на крака. Айде. Продължаваме, натоварваме бедрата. Правим пулсиращи клекове с скок. Хайде, така. Едно, две, три, скок. По-базови варианти. Едно, две, три, пръсти. Ние сме напреднали, но затова скачаме. Супер. Още веднъж. Айде. Държим още малко. Добре. Последното упражнение от сета. Правим реверанс с клек. Айде. Старт. Другия крак и почека цяла минута. Айде. Така, няколко секунди. Продължаваме столчи готови. Старт! Доста усещаме краката. Почивка. Последния сет съм заложила на планкови упражнения. Ще се натоварваме на цялата област. Ще започнем с динамичен планк. От висок на нисък. Добре.
вземем си въздух. Пулсът ни се нормализира. И започваме с последния сет. Айде, подготвяме се в планкова позиция. Висок планк. Стегнато е всичко. Супер. Тазът ни прибран. И започваме. Висок, висок. Ако някой му е трудно, просто опира коленете и продължава в тази позиция. Супер, още веднъж. Също нещо правим. Айде, готови. Старт! Отстоеш, продължаваме. Паузиме като гасеница. От висок планк, пипаме ramена. Тоест, раз, два, три, пипаме, пипаме, коляно към лакът страни, връщаме, скок. Айде пак. Супер, още веднъж също нещо правим. Стоеш. Айде. Раз, два, три. Рамо, рамо. Лакът, лакът. Скок. Отсечени движения. Супер. Хайде сега от обратен планк. Пипаме. Противоположна ръка с крак. Айде, раз, два. Още веднъж. Айде, старт! На финал сме. Забързваме темпото. Супер! Дишаме. И последното. Ще направим ни екстензийки. Лягаме по корем. И плуваме. Раз. Айде. Последно, още веднъж. Айде, готови? Старт! Колкото може повече нагоре. Супер! Супер! Направихме една 15-минутна тренировка за цяло тяло. Определено отоварихме на всичките мускулатура, на всичките мускулни групи. Как ти се стори тренировката? Хареса ли ти? Супер, със сигурност усетих натоварване в цялото тяло и не се чувствам изморена, а тонизирана. Доста добре се чувствам. Чудесен старт на деня. Факт. Ако ви е харесала тренировката, запишете се за Мия с линка под видеото.